Трябва ли да посещавате курсове за бременни? Ако не сте го направили по-рано, моментът е подходящ и може да се запишете в училище за бременни жени. Училищата за бременни са една добра възможност да надмогнете опасенията, свързани с раждането. Разглежданите теми често включват облекчаване на болката по време на раждане, най-добрите позиции на тялото по време на раждането и както какво може да очаквате в хода на раждането и след това. Много курсове включват и практически инструкции относно смяната на пелени, къпането и кърменето на новородени, както и часове, предназначени за бъдещите татковци. В неформалната обстановка на училището ще имате възможност и да се сприятелите с нови хора, които преминават през същите неща като вас –